Здравейте, приятели! Това е третия епизод от Clash of Royale. Както виждате, още съм 5 арена, само че дигнах левел 6 левел. Това е моя дек. Променил съм, паднем за Рейча, Зав ми се падна, Уизър, Хок Райдъра, мисля, че сте го виждали. Тук отдолу, нищо не се е падало. Както виждате, сега ще отворим Free Chest и Golden Chest и ще съберем до някъде 10 корен до крол честа. Така влизаме. Видим. 50 голд, 1 зап и 6 такива карти на принц. Сега голден чест. 157 голд, 1 гоблин, 1 уизър, фурни 2 и спиритали. Спирити, какви бяха те. Така. Някой ме предиска на влезка, да. Ще откажа, да. Чай донейт му. Така имахме за апгрейд. 3000 стана. Още не ми трябва много. Много ме предизвикат. И нападаме. 3 игри ми се да направя. Търсим, що не може да намери, аз не знам. Добре. 6 левел. Така. Пуска той. Уизър пускам. Така. Мисля, че реч няма смисъл да пускам. Пускам барберане. Така, може би и реч пуснем. Реч, но ще трябва по-бързо. И взех монквата. Бързо скелетна армия да се зареди. 2, 3. Няма да загубим кота. На 684 остана. Те уизър ще пуснем. Така, мисля, че се справим с дракона. Съм направил Хокрайдъра да пуснем. Напред вече Хокрайдъра ми и трети левел. Вече ми се пуснем. Да би по-бързо, да му сваля хубав демидж. Точно, хей. И ми на 2196 му стана. Не е много. Мисля, че няма смисъл от скелетонна армия. Но сега ще има смисъл, ако... Да, зареждам са на време. Спираме принца. Уизър ще пуснем. Така. И къде отстрани загазихме. Нямаме рей. Така. Бързо да би. Успя го задържаш, е добре. 191 24 секунди. Визар. Два станаха. Имах сега един рейдж, взимам го. Ето, първа игра първо победа. Сила чест. 3 коронки.
И още една игра ще изиграем. Така, 5 левел. Така, имаме за защита. Барбера. Така. Мисля зап. Пуснем един. Пам. Скелетонна армия. Уизъра може би трябваше да го пусна тук. Пускам Хокрайдера. И ако спя да вкарам реча. Да. Мисля, че го спрем Хокрайдера на времето, той направи хубав демидж. Но 70 остана една кола, да. Те, че не мисля, че му взема голям проблем. Че ми бъде голям проблем, да го бия. Не съзнае нищо. Така имам зап. Ще пуснем скелетонна армия. Вземе го. Бе, с запа би трябвало го бия. Май не трябваше по средата да баш да пуска. Нищо. Важно, че се справихме. На 1540 не остана колата. Тъй, че... Може би рейдж ще пуснем. Или може би не трябваше рейдж. Стабилен демидж му взехме така. О, скелетонна армия пускаме. Не взеля точно го. Зап за всеки случай, ако пусне нещо. Няма смисъл. Зап. Не трябваше да го пускам така запа, ама нищо както и да е. Един дракон ще пусне. Тей. Може би рейдж ще пусне тук тей. Да. Блестящо се справихме. И пуснем голямата пек. Пускам барбира. Зап. И мисля, че се справихме с нея. Да. Пихме го. Нищо само едната кола отляво му я взехме. Карте. Така. Лагва изведнъж. Добре, мисля това да е всичко за този клип. Дигнах на 1500 копии. Това мисля да е всичко за този клип. Надявам се да ви хареса и да се абонирате за моя канал. И бай бай.